Шата
ми спасена, ще ти пея до века. Ме изби рингьонту, ме маглонту, манге бути те керес, манге те служине. Ма са мине тут манде, ме жана второго ги. Guess what?
Песента любов,
Vesile sizi. Tüsle namazı veriyor. Ва мрачната сянка да хода ни гък няма са коя. Ти си да вървел. Като растение на пустината, аз чакам твоя Victorou, mas Jesus é.
Национален празник. Още веднъж бих искал да поздравя всички вас. Добре си дошли, за да честваме Рождество Христово. Честит Рождество Христово на всички брати и сестри. По целият свят днес се празнува денят на раждането на нашия Господ Исус Христос. Днес наистина е интернационален празник на целия свят. Целият свят наистина празнува един ден, в който докара в човечеството надеждата. Един ден, в който наистина днес никога в живота си не можем да забравиме този ден. Денят на нашия Господ Исус Христос. Денят, където наистина всички ние се радваме.
Защото наистина Христос допринесе за целия свят радостта, светлината, любовта и спасението. Днес наистина всеки един от нас е радостен, със тържествено посрещаме нашия Господ Исус Христос. Би желал да прочета едни стихове от Божието Слово. Наистина, от рождението на нашия Господ Исус Христос, ние можем да вземем много добра поука. Поука, чрез която наистина причината е Дева Мария. За да може Христос да бъде изпратен тук на този свят. Дева Мария, която наистина душата й бе скръбена, душата й наистина бе поразена, душата й наистина толкова величаеше Господ Исус Христос. Божието Слово ни припомня и ни казва в 1 Лука, 1 глава от 46 стих казва: и Мария каза: величае душата ми Господа, нека Бог да ни благославя. Ние можем да кажем тези думи наистина на Мария, песен, която наистина днес неговата душа, нейната душа величае Господа. Както псалмопевецът Давид казва: душата ми величае Господа. Мария, днес наистина ние виждаме това послание на Мария, която душата й величае Господа. Тя говори наистина за спасението си. Тя говори за наистина за една душа, която е спасена. Една душа, която наистина разкрива веселието, рождението и надеждата за целият свят. И по-надолу казва Божието Слово: величае душата ми Господа и зарадва се духът ми в Господа, Спасителят на целият свят. Нека Господ Бог ни благославя. Наистина ние виждаме песента на Мария, която прославя Господ Исус Христос. И какво Бог ще направи за целият свят? Той наистина бе изпратен като дар, като най-скъпоценен дар. Дар, който може да допринесе за цялото семейство спасение, изцеление и зарадване, за да може наистина всички ние да се радваме. Христос е този, който наистина докара рождението, зарадването и вярата в нашия живот. Песента на Мария за Божието спасение. Мария казва: душата ми величае Господа. Какво обращение прави една спасителна душа? Както казва наистина псалмопевецът Давид, 103 псалом: Господ наистина този, който те изкупи от рова, венчава те с радост и милосърдие. Той е Господ, който наистина прощава всичките ти беззакония и царява всичките ти болести. Нека Господ Бог да ни благоставя. Исус Христос наистина днес се роди. Знаем, че в този ден наистина всички ние празнуваме интернационалното рождение на нашия Господ Исус Христос. Да, всички ние знаем, че Той се роди преди 2023 години. Но ние в този ден искаме да се радваме с радостта, която докара на целия свят. Исус Христос се роди, за да може наистина Той да допринесе спасението, светлината, радостта на целия свят. Както мъдреците, когато наистина узнаха и последваха тази велика и огромна наистина тайна, която беше разкрита от тях. Тайната наистина, която беше последваната звезда. Звездата, която наистина ги заведе при Исус Христос, за да може да се покланят и да допринесат своите дарове като злато, ливан и смирна. Така че тази вечер аз се радвам с всички вас да празнуваме Рождество Христово. Исус е нашата победа. Исус е нашето спасение. Исус е нашата радост. Така че нека отново да наведем главите си и да се покланеме
пред царят на царете и Господ на господарите. Отче, ние те благодариме тази вечер. Господи наш, ние виждаме, Татко Небесни, как ти потърси, Боже мой, една жена, че с тази жена, Господи Боже мой, да се родиш на този свят, за да може да докараш, Господи, спасението за нашите души. Святи Боже, ние те величаеме тази вечер. Прикладаме, Господи Боже мой, като дарове пред Тебе, сърцата си, душите си, телата си, святи Боже. Тази вечер, Господи, ние се спомняме за Твоето идване. Тук на този свят, Боже, Ти се роди, Боже мой, от жена, за да изкупиш, Господи Боже мой, всички, които бяхме под закон, за да може Ти днес, Господи, да не живеем под закон, а да живеем под Твоята благодат. Господи, сърцата ни, душите ни днес се радват за Твоето рождение. А колко повече, святи Боже, за Твоето идване. Тази вечер, Господи, ние сме тук, за да може, святи Боже, всеки един от нас да се радва, защото радостта, която Ти докара, не можем, Господи, да я отплатим с нищо друго, освен да Ти се покорим и да признаваме, че Ти си Господ, няма друго име, нито на небето, нито на земята, освен името Исус Христос. Тази вечер, Боже, нека това име, което святи Боже, Емануил, което значи Бог е с нас, тази вечер да бъде посред нас. Тази вечер, Боже мой, да ни водиш, да ни изпълниш. Господи, моля Те за това, което е пред нас, да го осветиш, да го направиш полезни за цяло едно стомашно тяло, което, Господи Боже мой, ще се нахрани. А всички ние сме тук, за да може да Те хвалим и да прославяме Твоето име. Моля Те, благослови всички нас, защото, Господи, ние сме тук от радост, за да изразим любовта си към Тебе, Боже. В името на Исус, Боже, моля Те за онези, които скърбят, за онези, които, Боже, тъжат. Нека, Господи, в този ден да си спомнят за Твоето раждане, да си спомнят за кръста, да си спомнят, Боже мой, за жертвата, която Ти се въплати и взе човешки образ и дойде на земята, умря и на третия ден възкръсна, Боже. В името на Исус Те благодариме, Татко. И всички ние казваме амин, Боже мой. Амин, Господи. Бъдете благословени, нека всички заедно да се радваме в Неговото рождение. Халелуя! Исус, Ти слово. Издигаме Ти, Исусе! Халелуя! Oh,
Oh,
Thank you.
Благодарим да са ми тук и да е вън. Трето ми са мънки са ми. Sarıştın adam,
Се казва Блажене, че е спомнята и на Исус! Hey!
Ai,
масата, права ли там ти сяме? Айде, ти е най-яболка! Айде, катам до беге, че ти сте да обе. Айде, Исус Христос. И аз сърдечно наистина искам да благодаря за добрата работа, която моите братя са направили. Наистина благодаря на Господа, че Господ Бог наистина им даваше мъдрост, даваше им сила, как наистина всичко това да направим за вас. Когато аз го правя за вас, аз го правя за Господа. Лично благодарности към нашия брат Асен, който се потруди за всичко това, което наистина за плодовете, за храната, всичко е наистина, той бягал сам и се потрудил, и това е наистина от любов към Господа. Наистина Бог да му даде винаги търпение, да му даде сила, така да прислужа за своите братя и сестри. Така да не забравим нашия брат Наско. И той заедно наистина се изподелваха как по-напред да направят нещата. Също брат Бошко, Бог да ги благослови. Брата Байрам, той беше с нас на пазаруването, брат Митак. Нашият брат Асен, Асемо, Бог да го благослови и него. Той винаги по всяко време е с нас. Господ Бог не ги изоставя, дава им сили и те наистина щедро работят за делото на Господа. Те са като от делото на Немия изграждат онази стена, която е съборена. И аз вярвам, че Бог ще го потреби мощно и силно, за да може да изградят, да възстановят и да изградят царството на нашия Господ Исус Христос. Аз благодаря на тези младежи. Също брат Вели се потруди много за масите. С това, което вие виждате, столовете, масите, опало Вели, Бог да го благослови. Той наистина щедро бягал, тичал, за да установи всичко това. Благодарим ти, брат Вели, винаги по всяко време бъди усърден, силен в делото на Господа. Амин! Тази вечер има ли кой да хвали Господ Исус Христос? Алелуя! Брат Наско, да не забравяме, той зад мен е винаги по всяко време. Той е най-щедрия, той е най-силния, винаги по всяко време не се отказва. Той е като онази песен, нивга назад, нивга назад. Аз реших да следвам Господа. Бог да го благослови, колко е ревностен и така неговата ревност да бъде запалена и никога да не угасне. Искаше да хвалиш Господа. Заповядай. Благослови името на Исус Христос тази вечер, наистина, че сме събрани в Неговото име. Наистина, аз искам да кажа едно свидетелство, което се случва в моя живот. Наистина, повече от 3-4 месеца бях, както знаете, в Холандия, наистина. Но наистина неприятеля, наистина понякога гледа да скушава човека и да превземе територии в неговия живот. Аз искам наистина да благодаря Бог за това, че наистина не пропусна нищо в моя живот. Наистина, преди 3-4 месеца бях в Холандия, работих си нормално, нямаше ми нищо наистина, ходих си на работа, прибирах се, здрав, урав, дето се вика. Една вечер наистина се прибрах от работа, прибрах се си в моята стая и почувствах някаква сила в главата си наистина. Имаше една жена, аз вярвам, че Бог наистина, че е от Бога и Бог по всяко време ще помага на тази жена наистина. Взех да тичам наистина вънка да потърся помощ, защото почувствах, че ще препадна.
Отидах наистина преди тази жена да ми измери кръвното, наистина кръвното ми беше 190 или беше 180, но след като тя ми премери кръвното, аз препаднах наистина. Отидах в болница наистина, закараха ме в спешното и наистина първото, което се сетих е да звънна наистина на брат нас, обаче той беше късно и не ми вдигнал телефона. След това се свързах с пастора наистина. След свързването на аз почувствах, че мозъкът ми не функционираше. Наистина казвах на прекия ми началник, нали, потърси ми този човек, за да говоря с него. Другата ми беше при мен наистина. Брате си, сега аз мислих, че вече си заминавам от този свят. Нямаше надежда за мен. Но когато се свързах с него и имах две думи в живота от мен. Изповед. Изповед. Исках да се изповядвам. Защото наистина словото казва, че чрез изповед идва изцелението. Амин. Днес ден, когато се изповядвах, дойдоха думи в животът ми. Както казваше апостол Павел. Не аз живея, а Христос живее вътре в мен. Когато се изповядвах, почувствах освобождението в моя живот. Наистина хората ме вкараха в скенер. Щото не чувствах нито, не чувствах мозъкът ми как функционира. Когато ме вкараха в скенер, наистина направиха това следване, наистина, брати и сестри, и ме скараха, но всеки твърде, че съм направил мозъчен инсулт или пък нещо друго. Но Бог там, където докосва, следа не остава. Наистина, след скенера, лекарите се обидиха и ми казаха, че в мозъка ми няма нищо. Но, както казвам, че неприятелят гледа как да изкушава. След като аз разбрах, че нямам нищо в главата си, че Бог е докоснал и е премахнал, и неприятелят гледаше да му атакува. И в умът ми дойдеха думи и мисли, казвайки, сега те те оставят, за да се прибереш в квартирата, за да им измреш там. Този глас ми дойде. Казвах в себе си, аз не аз живея, Христос живее вътре. Не, алелуя. Благодаря на Бог за това, че наистина направи това чудо в живота ми. Че ме е докоснал наистина. Че е премахнал всяка една немощ от главата ми. И да ви казвам доскоро едно свидетелство, което ми се случи в Самуилово. Наистина, направих наистина на племеничката ми един таван там. Обаче, нали, връзвал съм всички лампи, връзвал съм всички кабели. Остана ми единствено абажура ми остана, братя и сестри. При положение, че когато съм връзвал кабел, нали, угасил съм шалтерите, нямаше ток, да. Всичко съм връзвал, всичко работеше. Но дойде време да сложа абажура. Значи от бързина, дето говоря с момчето, не съм събарял шалтерите. Не съм ги събарял. Изкучил съм да ги събарял, но словото каза, че ох, не знае, но ако, нали, решиш по само себе си да казваш, че ще го направиш, може би ще да ми се случи нещо. Но аз от незнайно, кабела беше къс, отрязал го, удължи го на ръце, фиксира го, пипнал го, удължи го. Нищо не съм почувствал ток. Когато разбрахме, че шалтерът е дигнат, когато сме сложили абажура и в ръцето на момчето абажура светна, тогава чак разбрахме, че ток е включен. Хората не може да повярват. Искам да благодаря за днескашния ден, преди малко вкъщи, дето удрям един пирон в терасата, съм ударил кабел. С коли ръце, жена ми беше при мене, но благодаря на моя Бог, че винаго наистина ръката ме е върху нас и благодарен съм му най-вече, че другарата е при мен, служим на един Бог и вярвам, че ще го следваме до края на Левия си. Амин. Алелуя! Може ли да е силно ръкопляскане за Господ Исус Христос? Кой може да го направи?
единствения нашия Господ Исус Христос. Той казал, не бой се, през реки да минеш, няма да се потопиш. И през огън да минеш, няма да се изгаряш, защото аз съм с тебе. Емануил, който значи Бог е с нас. И аз искам да хваля Господа. И аз съм преминал едно голямо, бих казал наистина, една голяма така трагедия в живота си. За мен е трагедия, защото не съм знаел наистина, че когато наистина ние сме били при нашия брат Асен, точно в денето, късно се прибираме и какво да видим, нашата кухня, меката връзка се е пукнала и започнала да излезе вода. И цялата къща, нашата къща, до глезените беше вода. Обаче във водата имаше една слагана в контакта тройка. И всички ние с децата, Мария при мене, малката жена ми, аз, влязаме във водата, където има ток. Нищо не сме почувствали, както каза братя. Нито ток, нито нищо. Почнах ми да митем с моите дъщери, с моята жена и аз. Вътре, когато видях тока, че самата тройка възпарява от силен ток, аз не можах да повярвам. Удрях шалтерите и седнах и замислях. Жена ми вика, какво ти стана, защо спираш? Като жена наистина тя не можа да види това, което аз съм видял. И тогава си казах наистина, щяхме да умрем всички. Защо? Защото казвах, тока е включен, а ние сме във водата. И аз благодаря на Господа, че Бог наистина никога няма да ни изостави. И аз ви насърчавам, никога не забравяй молитвата. Никога при своето излизане от къщи не забравяй молитвата. Твоят антивирус, твоят фокус, твоята сила, твоето оръжие е нашия Господ Исус Христос, молитвата. И тази вечер аз вярвам, че Господ Бог ще ви благослови, ще ви зарадва и винаги по всяко време да не забравяме, че Той е с нас, докато ние сме с Него. Той е с нас, докато ние сме с Него. Има период от време, когато наистина нямаме проблеми и нямаме нужди, като че ли се отдърпаме. Искам да ви насърча. Не дейте да погледнете назад. Винаги дръжте Христос. Дръжте Христос, както каза Яков, докато не ме благословиш, аз няма да те изоставя. Не изоставайте Неговото присъствие. Не изоставайте Неговата благодат. Не изоставайте Негова в живота си. Винаги по всяко време Исус да бъде центърът във вашия живот. Скати, ще дам думата на брат Данчо да хвали Господ Исус Христос, ако може с безличния микрофон. Честито Рождество Христово, благодаря на Господа. Както каза братя, непрестанно трябва да се молим, защото тази година аз минах чрез много възпитание. То благодаря на Господа, че Бог беше с мене. Минах много възпитания, така бих казал, защото в живота ни понякога са за добро и за зло. Понякога Господ нега, защото нужно е да се разпределя това, което трябва да се следва. И аз благодаря на Господа, че съм тук на това място тази вечер да възхвалявам. Не мене да сдигам, а да сдигам царата, царите и Господ на господарите. Преди един месец, може би го казал така, приятелят гледаше как да беше с нас, с нашето семейство, гледаше да открадне мирът ни, но той няма власт. Божията протекция беше върху нас и върху нашето семейство. И винаги и всякога ще възхвалявам моя Бог. Другарката ми е помежду нас, слава на Бога, тръгнахме в Турция. Жена ми не можеше да пътува, просто паднали желязото.
но за всеки квартал ще бих казал, за всяка една празна дума, която са говорили юморите, Бог да ги благослови. Знам, че имаме велик Бог, няма нужда в този ден да изразяваме неприятности, но само добро, защото сам Исус ни заръчва ние да благославаме. Ако може сестрата да сподели нещо и да каже, това от мене, Бог да ви благослови. Братя и сестри, ми да вам дадете благодаря за Медовецки, защото ви обучили са и знамения, ке да сме животости. Преди един месец халален пряин, имаме другаре са в Турция, те посети за всеки пастерец. От любимец си никогда пастерец, джам те кера се едно добро дело, ангалто дело. Джам е другаре са те майките лести кера, да му помогни за доброто на Бога джам. Джам амо пастерин дел да самим в Турция те пхирела ми. Бутлачо пастери перо наса в гости зинами, пашиам ленде 3-4 дена, нищо на най-майни. Гиам Андре, гиам до Сарквие Стокола, посети зиам паен, пиен, по дебнеске дромат хирдам, обаче мена шипа туизам. Те аз бут морат, бут ниско и си не морат. Но благодари за чодел на мукасман. Винаго и всякога со те манга, со дебле, стар со те проси за содел бутово, те дела маре животосте, царто акерда со фало рокас. Когато иба този изпитание в моя живот, аз знам, че и ще бъде благословението в моя дом. Знам, че одел на Калмукел манчимей сом леско фурдо. Одел на Мукела ниту пе хурден, ниту пе чагаден. Благодарно и сом лестар, сото дела ме животосте. Но ти махала кирия шунзарде, сас ти махала чимей ожейни йом. Тай шунаго джененге пираса, получи зиом стрес. Но аз ти благославам в името на Исус, конту кердас кадал пирас. Нека да бъдат благословени от мене. Това е от мен, братя и сестри. Благодаря му, че ми дава толкова мъдрост да търпя. Амин. Съм вечен Господ, защото Той заслужава да го хвалим и величаем. Така и честитея честито Рождество Христово. Защото наистина, когато Христос беше се родил, всички се радваха и всички веселяваха Неговото славно име. Наистина Христос се роди в една ясна, която е за всички. Да не може Христос да се роди в сърцата ни и Христос да очисти нашите сърца. Така и аз искам да свидетелствам за живия Господ, защото Той заслужава. По чуден начин Той изцелява, по чуден начин Той помазва своите чада. Така и аз благодаря за Господа, заради моя син. Благодаря му на първо място, че Той ми го е дарил своите ръце, за да го хваля и величая. Така и аз ще го хваля, защото моят син беше много болен. И ние му купихме около 3-4 пъти лекарства, но той не се оправеше. Благодаря на живия Господ, че той е целен в момента, че нищо му няма. Така и аз вярвам, че онова сърце, което е в ръцете на Господа, то ще го запълни. Защото когато моят син беше, когато се родил, когато беше ходил в болница, лекарят каза, че той има малка дупка. И лекарят каза, че тази дупка ще се запълни. Аз вярвам живият Господ, който може да запълни тази дупка, защото в Словото на Господ Бог се говори в Еремия 29:13, че Господ познава сърцата на хората и че Господ дава сърцето на човека. В Еремия се говори, че преди Господ да беше родил, нали? Еремия, той го образувал и го е образувал. Така аз, когато нямах дете, аз се помолих първо на живия Господ за дете. Той ми е дал сън и в този сън ми е дал видение. И аз знам, че това дете е дар от Господа, че Той ще го призове за своето дело, че моето дете ще го хвали. Защото една от моите мечти е моето дете да го гледам зад амфона, зад хвалението, зад църквата, да хвали името на Всемогъщия Господ, да следва стъпките на баща си. Благодаря му. Амин. Алелуя. И къде ще се отзове? Колко наистина давате за децата си, а Господ Бог наистина е колко и щедър ще даде на тези, които искате от Господа. Защото Той казва, искайте,
ще ви се даде. Търсете, ще намерите, похлопайте и ще ви се отвори. Други сестри и братя, които искат да благодарят и да хвалят Господа. Павел Семус. Наистина, брате и сестри, благодаря на моя Бог отново. Наистина, брате, ви имате право да го хвалим и величаем. Наистина, аз съм благодарен на моя Бог най-вече, дето му служа верно и достойно. Става колко години? Близо към 10 години наистина служа за моя Бог. Аз му благодаря наистина, дето се грижи за мене, най-вече дето му предпази на работно място. Аз си предоставям една нужда, за моята нужда наистина Бог, казвам откровено пред моя Бог, Бог да ми открие такава догадка наистина и аз да се хваля на Неговото име наистина. Вярвам, повавам само към моя Бог. Бог ще я даде отново. Други сестри, Hai Baro, să vin stau cu ce să dăm. Hai vreo ce să dăm. Hai băie, ce să dăm. Господ Исус Христос Спасител, този Бог, който наистина дошъл на земята,
и даде себе си на кръста на Голгота, за да имаме ние живот и радост в Него. Тази вечер наистина радостта ми е огромна да бъдем събрани в Неговото име. Име, което наистина е дал Отец да се радваме. И моето сърце е радостно. Тази вечер наистина аз се вълнувам много, понеже радостта ми е огромна. Защо? Бог ни подари братя, който и брата и сестри, да бъдем събрани в Неговото име, да го хвалим. Тази година наистина Бог направи чудо за нас. Бог определи място за нас, за да го възхваляваме, за да го хвалим в живота ни. Място, където да пренесем жертвите си и молбите и нуждите си пред Него. Това място, което определил Бог от Него. Но наистина Бог определил и брата уникални. Погледнете всички нашите брата, Бог, който ни събрал. Моите брата всички са уникални, който Бог ни ги даде. По чуден начин Бог ни събра, не да се възгордем, че аз съм голяма работа, или брат ми так, или обелес. Не, Бог ни събрал, за да вършим Неговата работа, Неговото дело, което ни събра, като един букет цветя, да вършим това, което иска Бог от нас. И аз се радвам наистина, че Бог подари ни такива братя, заедно да му служим, да го хвалим. И наистина за напред Бог да ни даде мъдрост, защото ние сме млади брата, ново служение, което Бог да даде мъдрост да подари. И най-вече да се носим един на друг, наистина, да не избухваме бързо, да имаме търпение, да изградим това, което иска Бог от нашия живот. И благодаря тази вечер наистина, че можем да го хвалим чрез това, което даде Бог и ред право. Бъдете благословени. Амин. Амин. Други брати и сестри, тази вечер. И Пери, Янка, Яйша. Заповядай, сестра. Магате Ализа Медеблес. Преди 14 години водил Кирдас Будбаро чудосен живот после 2009. И си ума с хамни мечияте. И каде са си сине ман кръвно. От 200 до 200 бада с кръвно. Ингел де манти болница, тя кушерка. Па Илиева керла ленге и си ман кръвно 200 на 200. Ingeo na mante primize manto domi. Primize na manto domi, unke na manto domi, to rudi uno. Džana pomengia kedla lenge o lekara i kisine, moleti sa, pošti malko, ako čakaše, šteše do umre. Gine pomengia amare džene, amare stoje džuvdi sine, ama mukle mange ti nivoje. Mi-a chirat ale gene bister de masos, chena rodina mana chirava, ba da ales ut novo poici. Ba șele covatorile mei usate de mexaro, ba do cram, avea la ele carcare la manda, o tini voi. A chiar la manghe, neama da sa va amuvaș. I s-o vrazvanize na manghe, mi-a poici ba da ales. Acio na meșere este but lecară. Джана пуменге одоле, паля кедла ленге кидете мой сарен пумен. Ол му клеманге нуждес, то сар пес. Бут народи мой сар нас пумен. Авиар зваки си, авине савре пучела мани лекарка. Каз касте муке ландрете дикел ман за пуследно. Мя кера конту и си аври савре те авен андрете дикали. Дали нар поек поек дикена ман. И джана пуменя керна те не притисни за ман, не хурдена най-ман керене нищо. И одел на мука с ман кидия, паля керна ленге, те избири за нини ман и ми охурдес. Модата керла избири за са одия, охурдот е мерел да и си бари одрея, кало са опали. А вела модат беше ла манге коченде. Акер ла манге модат буона ка притисни зесту, ту терни сиян пале калосус. А ме збири сиян тут, да мой хурде кен тут пале. И ме ли ом те роян. Акер а ме да дескей, и на буо ме ки борва ки ся вела, о семе са та шимне спина ме узесте. Сар пина ки диа, одел на каму кел мам пина матрашан.
Олджана кереру и на мидеги кайну абила кирла майги. Извани зе на пале майги, ке на саке на майги о лекара. Майги на кену лекара ништо. Пак о лекара на дена майги шанси те живи за. Защо то буд крамно бадава. Но ме благодари за оде в лески. Не ме, не ми чай. Оде от яски, дяде да лески, къс видете ослуд. Или ни благодарности си оде в лески. Не пар будно да трето да ви ясна. Да писар дом да ла, благодари за оде в лески. Чка да лепо есте да кир да своде. Слава те аве лески. Оде от те пази зелен поечите крипи зелне худи. Алилуя! Слава да бъде на Господа! Велико е чудесно наистина свидетелство. Това ме показва наистина, че винаги от човека няма да имаме надежда. Понякога наистина много от хората вдигат ръцете си и казват, тука сме и няма какво друго да направим, освен горния. Молете се за горния. Но виждаме наистина една пречудна благодат, която наистина Господ дава на онези, които се надяват на Него. Наистина Господ Бог ни уверява в тези неща, че човека може наистина да не ти даде надежда, гаранция, но при Бога има гаранция. Всеки, който вярва, ще бъде спасен. Амин. С това Божието Слово ни казва наистина, извикай към мене и аз ще покажа велики тайни неща, които вие не знаете. Бог е показал тайната, която наистина, може би бащата не знаеха, лекарите не знаеха. Той им показа тайната на това, че Бог е тази надежда за безнадежните. Господ Бог дава надежда на онези, които вярват в Неговото име. Тази вечер има ли други благодарни сърца, които да благодарят на Господа? Или наистина да свидетелстват за Божието име? Защото Господ Бог по всяко време прави неща в нашия живот. Ако няма, ще се помолиме за храната, Господ Бог наистина да я благослови и да я освети. Отче, ние те благодарим отново в името на Твоят възлюбен Син. Събрали сме, святи Боже, за този ден, в който Ти се роди, който докара Господи светлина, радост, любов и спасение и целение за целия свят. Господи, ние те молиме сега в този час да благословиш моите брати, които се потрудиха. Ти знаеш, Господи, колко огромно желание. С ревност, Господи, работиха за Твоето дело. Днес да се събираме. Боже, винаги по всяко време омнижи любовта им, дръзновението им. И винаги, Господи Боже мой, дързостта и любовта към те да не охлаждават, както небесни. Така нашите сестри, които са, Господи, послушни, винаги по всяко време бягат, тичат с това, което има да се направи. Благослови ръцете, които се потрудиха. Благослови моите сестри, които, Боже мой, работят за Твоята нива. Така, Господи, винаги по всяко време да разшириш мъдростта им. Да разшириш, Господи, жаждата им за Тебе. Защото, Господи Боже мой, апетитът за Тебе е най-ценното с това, което имаме. А сега те моля за храната, която е пред нас. Да осветиш, очистиш, да направиш, Господи, билка за нашите тела. В името на Исус, Боже мой, ние я благославяме, за да бъде благословена. Амин, Боже. Добър апетит!
тя ще полети. Патталорум жене, патталорум жене, патталорум жене, патталорум жене. Бог да ви благослови, честит Рождество Христово. Амин. Yeah.